Байганьо за пореден път направи манипулирани избори. Фалшиви машини за гласуване, фалшиви бюлетини, фалшиви протоколи. И накрая на това му викали демокрация. Срам и позор. Какъв е изходът ли? Гласуване по метода на Петър Евтимов. Изхвърляне на американските машини за гласуване. Купуване на обикновени таблети и принтери на обща стойност 100 лева, които след това да се използват за децата в училищата. Създаване на елементарен софтуер, който да генерира случайни числа и да ги отпечатва на бюлетините. След края на изборния ден резултата се появява веднага. И по номера на бюлетината и случайното число всеки човек може да разбере за кой е отчетен гласа му. Никакъв шанс за манипулация. Другия метод е по метода на криптовалутите. На всеки гражданин се създава криптопортфейл и в деня на изборите всеки получава по един лев койн, който може да проведе по сметките на партиите. Пак никакъв шанс да бъде манипулирано. Трети вариант, който е истинска демокрация. Всеки гласува явно. Всеки може да гласува явно през телефона си или по интернет. Накрая на изборния ден се появяват списъци с кой за кой го е гласувал. Никакъв шанс за манипулация. И процента на гласували ще е по-огромен, защото всеки ще гласува от дома си. Ето това е истинската демокрация, но никой не я иска. Искат манипулации, лъжи и робство. А ние им съдействаме, нали? Защото не искаме промяна. Тъжно, много тъжно.